ти би достави на мен, нали така? Аз съм с лампата, вие си с... Ти си с лампата. Махме. Виждам от това, ако ли не вижда ли си някой от нашите глави или към тях насочен? Какво става? Не, не съм. На Ники си тук. Да. Иренче, иди вляво. Иди вляво. Още. Какво ще стори аз, гърбът ви ще опита.